It's alright. Много да нови това ще помогаваме, нали? На шпурият 11 Г клас пожелавам щастлив път в живота. Най-шпурият, да, най-шпурият. Сашко и Сея Цървечев. Ето ви вашия вокален момент.
I want to take my mind.
И така, мили приятели, след тази мелодия започваме и конкурса за Мис Министър, както ви бяхме обещали, малко след полунощ. Благодаря ви, страхотни бяхте. Сега ще ви помоля да се седнете по местата, за да можем да започнем това, което ни предстои. Докато се сядате, искам да ви благодаря. Първо, че бяхте много отзивчиви, страшно много нещета с имена дойдеха при мен. Ние си опитахме така да заберем всички, които имат повече от един глас. И сега след малко ще ги поканя тук. Ще ви помоля всички, които си чуят имената, веднага да дойдат тук при нас. А после ще ви кажа какво ще правим. Започвам най-напред с нежния пол, момичетата. И така най-напред ще поканя Таня Колева. Възможно е някои от имената да са написани и с второто и с третото име, ако има някаква грешка. Ще се поправяме взаимно. Таня Колева. Заповядай, Таня. Ето застани там до масата, където са диджеите, с лице към публиката. Ето там. Благодаря. Таня Парушева! Таня Парушева. То не е Таня, трябва да застанеш. Така, искам да питам, понеже за госпожица Недялкова, при мен дойдаха някъде над 40 листчета. Над 40 листчета. Искам да попитам, това ли е Костадинка Недялкова? Да заповяда тогава при мен. Госпожица Костадинка Недялкова. И как може да няма момичето, да има най-много подадени листчета? Ако е някъде написано, намерете. Красимира от Е-клас. Красимира от Е-клас. Тук е Красимира от Е-клас. Бившия Е-клас. Заповядай, Краси. Венета Епихова. Венета Епихова. Заповядайте страни до другите момичета. Десислава Чанкова. Десислава Чанкова. Десислава Чанкова. Тук ли е? Няма я. Петя Иванова. Петя Иванова. Бе, момчета няма ли, бе? Момчетата са след малко, няма първо момичета. Петя Иванова. Ето е Петя. За какво те викаме? След малко ще разберете, стани предичката. За сега. Екатерина Касидова. Екатерина Касидова. Гергана Атанасова. Гергана Атанасова. Лилия Георгиева.
Лилия Георгиева. Тук е Лилия. Ами довесете на ръце, ако се събува да стане. Може и със стола. Лилия, заповядай. Десислава Боева. Десислава Боева. Паева ли? Десислава Паева. Десислава Паева. Тук ли е? Къде е? Десислава, заповядай. То бива срамно, чак толкова. Или обичаш много аплодисментите. Или прекъснато да се провождат. Сега започваме списъка на мъжете, който също не е много къс. Стоян Караланов. Стоян, ти се станете тук, от тази страна. Първи, за да могат другите да се нареждат до теб. Николай, не съм описали второто име, но прякор му е фашиста, да. Дилян Бошев. За него също имаше страшно много. Заповядай, Дилян. Стоян Касаров. Стоян Касаров. Стоян Касаров. Така, има едно предложение на заведението. Бонка Бориславова. Бонка Бориславова. Бонка Бориславова тук ли е? Ето е Бонка. Продължаваме нататък. Виктор Славчев. Ето го Виктор Славчев. Косио Бончев. Косио Бончев. Момчетата значително по-изпълнителни, всички са тук и са на лице. Юлиан Бонев. Юлиан Бонев. Къде е Юлиан? Ето го Юлиан. Кирил Маринов. Кирил Маринов. Къде е Кирил? Тук е Кирил. Кирил, заповядай. Обещахме, че кафе не сервират да покана тази вечер. Кирил Маринов, къде е? Няма ли го? Добре. Тодор Денов. Тодор Денов. И накрая Стоян К. Така е писан Стоян от 11 Б клас. 11 Б. Стоян К. Каравански. Това ли е? Караванов. Караланов. Добре. Ами всичко е чудесно. Сега ще ви помоля така момчета да станете тук една редичка, за да мога да виждам и момичетата. Кончо, застани при момчета, рано те да си още при момичетата. Мъжете застават при момичетата като мина 45, там 50 някъде като отидат. Тогава започваме да приличаме на момичетата вече. Така, сега внимавайте какво трябва да направите. Но преди това трябва да изберем жури, естествено, защото един конкурс без жури не може. В него предлагаме да влезе госпожа Рускова. В журито заповядайте госпожа Рускова, тук има място. И господин Христо Симеонов, преподавател по етика. И моята колежка, госпожа Саботинова, която ще бъде технически секретар на журито. Заповядайте там, седнете на тази маса, за да може да виждате добре. Ето където е колежката. Там с многото чаши, празни чаши. Така, внимавайте, момичета и момчета, които сте по масите и тези, които сте зад мен. Конкурсът ще се проведе в 3 части. Първата част е тур
за овации. По мелодия, която ми пусна диджеите, правите една голяма обиколка и още един път обикаляте така тук в голям кръг, за да може публиката да ви види и да ви ръкопляска. След което втория кръг ще бъде тест за интелигентност. Разбирайте го като обикновен разговор. И третия кръг танцовален, за да можем да видим колко сте пластични. По мелодия, която произволно ви пуснат диджеите, вие импровизирате тук на Данзига. Така, готови ли сте? Абе, някой ми е вързал кабела на възела, нарочно ми правят номера тая вечер, да не мога да работя. Така, готови ли сте, момчета, с музиката? Диджеите! Диджеите! Направете ми знак, че ме чувате. Така. Ти си участвал, Викторе, в конкурси и друг път, кани води групичката.